Здравейте хора, днес ще правя като влог. Чупете лайк бутона, абонирайте се канала и да се почва видеото. Така хора, аз съм си го купил ето тамишка, много яко ме свети и съм си взел са 10 евро, струва ето толкова съм си взел и като си отивам ще видим как ще стои и като си отиваме вкъщи ще се включвам. И така хора, ето я мишката, изкарваме я. По-хубава е, бе. Така, само кабела да изкарам и да оправя и ще се включваме да свържа мишката срещу компютъра и сега идвам. Ето хора, вижте как свети и ето мишката така свети и става хубаво по принцип. Така хора, оправихме тук, що ето това и това свети. Вижте хора как изглеждат, много са хубави, светят в момента на рейнбоуско, не знам ли се вижда, много яко. Ето това свети рейнбоуско, всичко свети рейнбоуско, ама комутурата не свети, аз имам велико комутура светища, ама я пребрах и ето и това свети рейнбоуско. Просто е страхотно. Това беше видеото, чупете бутона, абонирайте се и чао. Това беше от видеото. Ако искате още видео, абонирайте се канала ми и чао.